И добро утро, хора, какво става? Часът е 9 без 20 и ние закъсняваме. Днес приятелката, най-добрият ми приятел е Кей Буренцето, ето тук може да се абонирате за него, е първият и последният учебен ден, тъй като е 12 клас и ще ходим да я гледаме, да я снимаме, да се посмеем заедно, да кринчваме заедно. Да. Това е набор за ново интро правя, защото трябва да излезе да изпуша една цигара за 2 минути, да ходя да се оправя и да излизам. Ще се видим при Буренцето и слонете до края, защото съм измислил нещо много интересно за накрая. И моля, не скипвайте поне една минута изгледайте от този влог, че да направим някакво гледане, бе, маняк. Да после. Записваме ли, бе? Записваме, май. Променихме се вече и е време да потегляме. Пуснах си бритончето, защото просто не ми се занимаваше да си вдигам косата, но най-вероятно там ще трябва да я вдигна, защото така изглежда много грозно, но кажете в коментарите дали изглеждам грозно така. Поне да има какво да се коментира отдолу, мога да ме псувате даже, ако искате. Сега е време да потегляме и да вземем Буренцето. Буренце. Ти влогче ли поеш вече? Мисля да правя някакво влогче. Нищо, отиваме да гледаме жената на първия и последен учебен ден. Аз го кръстих. Купил съм си това тефтерче, да си вода записки в него. И днес съм изпълнил първите 3 задачи, които си поставих за сутринта. Какви са първите 3 задачи? Да видим. Да си взема студен душ, да стана рано и да запаля цигара чак след 9 часа. Даже не ми разреши да видя, да покажа тефтера. Тези задачи да си обработа влога от София, те са главните задачи за деня. И по възможност да напиша сценарий и да заснема нов клип. Звучи готин. Тръгваме ли? И да, имам един тайм скеджул, в който си чета, когато трябва да взема. Тръгваме, че закъсняваме. Не закъсняваме. Не закъсняваме, добре. Да познава, ние там дребните с 8 клас. Здравей, Буренце. Много си изумнат, брат. Много грозно изглеждаш, кога си изумнат. Да, защото съм грозен. Честита прическа. От кога е? Браво. Още е фреш. Просто изглеждам кофти отблизо, брат. Малко ли да снимам, но... Ако се занимава да оправиш настройките, най-тъпото, че не знам дали ще се чува от микрофона. Такива да неща. То снимаш директно срещу слънцето. Ето го бъдещето младо семейство. Брой до 12. Как се чувстваш? Как се чувстваш? Какво беше? Философ и инженер с камери в ръце. Инженер с камери в ръце. Кой е по-досаден? Философ или инженер? Как се чувстваш, Силве? Брой до 12. Как се чувстваш? Няма да ми отговоря даже как се чувства. Аз се питах. Как се чувстваш? Много притеснена. Защо си притеснена, бе, Силве? Чакай малко. Затова аз искам да ви напомням, че когато паднете не е провал. То е урок. И днес, когато сме застанали отново тук, искам да ви отправя още един апел. Помислете си днес. Помислете си за човека, който стоеше ето там, в началото на тази редица. Помислете си за този малък ученик, който не знаеше какво го очаква през тези 5 години. Помислете си какво искаше той, какво искаше да направи, какво искаше да му се случи през тези години. И ако дори едно нещо от тези все още не ви се е случило, моля ви, използвайте една последна година, която имате, за да накарате този малък ученик да се гордее с абитуриента, който ще излезе от този праг за последно в края на учебната година. Силве, как беше последния учебен ден? Много добре. Много добре. Как беше последния учебен ден? Топъл. Отиваме сега да ги снимаме. Ще им направим няколко снимки. Няколко снимки ще направим. Оп, готови ли сте?
Готови ли сте за снимки? Снимаш! Някой да гледа на чумерено салатата и да се чуди как да яде, защото е някаква неестествена. Сами сърдят. Вече като пращи. Завършиха на първия последен учебен ден. Помниш ли по това време какво беше? I remember getting too drunk with my best friends. I remember getting fucked up with my girlfriends. I remember drinking all nights on the weekends. I remember wishing this night wouldn't ever end. I remember teaching her to mini, but from beyond, that's what's up. First date, getting drunk. Second date, I fell in love. I can never get enough. Life can get a little tough when it gets a little rough. You look back at the good